32 секции ще гласуват в неделя сънародниците ни в съседна Гърция. Има ли заявен интерес към вота от топ дестинацията на българските туристи Халкидики? Включваме специалния ни пратеник Цветана Балабанова. Цвети, здравей! Здравейте от Никити. Тук е секцията с най-много подадени електронни заявления. Близо 2 са наши сънародници, са заявили предварително желанието си да упражнят правото си на вот именно тук. Иначе в цяла Северна Гърция са разкрити общо 11 секции, 4 в населени места с уседнала българска общност и 7, за които можем да предположим, че са разкрити именно благодарение на заявления подадени от сезонните работници и от туристите. Още за оставащите часове до вота разказваме с оператора Петър Джанаваров. Гърция остава първи избор за лятна почивка в чужбина това лято според родни туроператори. За плажуващите в Никити е добра новина, че за втори път в града има разкрита секция. Ще дам своя глас. Защо? Защото трябва да имаме някакъв избор, кой ще ни управлява в крайна сметка, а не да го оставим на произвола. Понеже сме от Благоевград, така или иначе съвпаднаха 3 поредни съботи и недели с избори. И трябваше да изберем просто в едни от дните да пътуваме за Гърция. Искахме да се съобразим и да бъдем в България за изборите за парламент, но така или иначе ще дадем своя глас. Снощи представителите на секционните избирателни комисии са получили последен инструктаж за попълването на протоколите. Днес 11400 бюлетини заминават от Солун към секциите в региона. Секции в Северна Гърция, всичко е подготвено, материалите са докарани, хората са определени и сме готови да приключим с организацията за изборите. Защото консулството отговаря за това комисията да влезне на място, което е оборудвано, да се свърже с местните власти, това място да има мебели, да има урна, да има параван, да има интернет. Те се подчиняват на общите правила, които действат в момента в Гърция. Те са известни. Трябва да се носи маска на затворено помещение. Трябва да има дистанция между хората, но комисиите, това е част от инструкцията, която даваме. За първи път българите ще могат да гласуват на островите Тасос, Лимнос и Левкада, както и в курортното селище Неаперамус. Тук вотът ще се проведе само на хартия. Машини са доставени общо 6 на брой единствено в секциите в столицата Атина. А на предишните парламентарни избори на 4 април в Гърция са гласували общо малко над 4000 наши сънародници. Цветана Балабанова от Гърция.